Къде те са Бога? Ами аз по принцип не се басиках, обаче това е последствията. Трябва да си използвам суперсилите. Том, ти ми взе приятелството, живота от ръцете, аз ще ти взема само живота, защото ти нямаш приятели, защото ти се държиш със всеки лош. Аз съм царицата на ангелите, не дей да го правиш, тя е много важна, иначе целият ви живот ще се преобърне. И вие ще сте умрели, само ние ангелите и демоните ще сме живи. Бе, ти жена, какви ги говориш, бе? Какви демони, какви ангели? Тя беше втория живот на дявола. Значи сега ти си пред мен ангела, уж царицата. Абе, я се разкарай ти от главата му, че аз все още съм си загубила приятелката и не мога да се я намеря заради вашата господарка. Така че, моля ви се. Вие сериозно ли го възприемате като шега? Аз напълно съм сериозна. Даже може и тя да ви го каже. Добре, какво искаш да направим, че дявол да е при нас и да ни помага? И да я превърнем в ангел, а не в демон. Добре, това ще е много сложно за казване, обаче, щом искате дявола да седи при вас, трябва да взема някой от вас живота. Защото тя в момента е жива. Не е мъртва дявола. Аз трябва да взема някой от вашия живот и да ви го дам.